Аз съм доктор Мария Савова и съм лекар в клиника за домашни любимци. Любимци в клиниката. Едно шоу от ново поколение в ефира на България. Кога почнаха да ни снимат, кога скунксове ни носят? Тук работя с хора, които не са просто колеги, Тази чашка тук ли е мястото? а мои приятели. Получавате подарък. 2 в 1. За нас всеки ден е различен, Вече сме в хронопровода. защото никога не знаем какъв пациент и от какво семейство ще ни потърси. На тъщата котката, ето тук ме удра. Това е Любимци в клиниката. Любимци в клиниката гледате с децата си, Браво на детето. Виж как се изплезила, каква е сладушка. а децата ви гледат с вас. Аз скоро ще го науча да говори. Любимците ви забавляват, Правил ли си нещо по хора? Само на животинки. Елате прегледам. А, не. информират, Повечето собственици на кучета са в заблуждение, че те трябва да ядат кости. изненадват. Яде буклук. Преживейте забавление от ново поколение, в което двукраки същества срещат четирикраки приятели. Доктор Вълчева, виж как прилича на агънца, така че... Приемат се и всякакви изключения, Къде е пациента в този студ? а опасностите са винаги под контрол. Това е една обикновена клиника, Аз съм била при вас на стаж и знам, че и вие си говорите интересни неща в отделението. Това убива стрес. с още по-обикновени проблеми. Само за да не дойде на работа, значи нещата са доста зле. Телевизионна поредица с реални хора. Що се отнася до кастрацията, докторката е пъргава, мъжете да внимават като излизат с нея. Нормално ежедневие, Лош дъх има. Има, да. От няколко дни не се целуваме. с естествени нужди. Ветеринарните лекари могат да ядат пациентите си или част от тях. А какво могат да правят хуманните лекари с пациенти, ще го става нашите зрители да се сетят сами. Това е предаване и за любовта. Или е върху мене, скут или върху дядото. Толкова я обичаме, къде без нея. За мен това е най-красивата котка. И който не е пипал, той не знае. Но пипнеш ли един път, друга котка не харесваш, гарантирам. И за живота ни заедно. I think the people who have animals are more nice people than ordinary one without animals. И накрая всичко е добре, когато завършва добре. Този път сме... Окей. Благодаря. Моля. Това е Любимци в клиниката. Скоро в ефира на България.